dobro, ja se vidim što nas tako se postavlje. Pimentom Isus, pimentom Isus. Ja bi se nekoj brato Božići, će nam sam se zviži. Ja pak prvi da vidim da tate kad zaposliti se zvižiš, sa zvjaram. Napravite mjesto. Aleluja! Ajde obratno da vidimo. Obratno da vidimo. Hvala sestro. Rako umira, ti ще живееш. Когато рако умира, какво става с тебе? Прилив на сили. Чувстваш ли прилив на сили? Да, и малко мога вече. Какво е? Малко мога. В името на Исус. Мило Господи. Милостта е съвършена целина. Слава на Бога. Това е силата на Бога, която те прави да се чувстваш уморена. Така е, да. Слава на Бога. Значи силата на Бога, като се, като докосне тялото, и тялото, понеже не е свикнало на такава сила и често пъти пада на земята. Правиме и да се, и да се молиме. Алелуя, Алелуя, ти Господи. Всеки, който има херния, сужирка на хернията си, билото херния, която да е на корема или херния, която да е на диафрагмата или на друго място, сужирка на хернията. В името на Исус Божий ние се молим да затвори всяка херния. Това е майка ми. Обаче това не съм аз. Нали разбирате? Дай, че пламен не е пламен. Алелуя. Нека дигнем ръце и се молим за майка ми, за възкресение. В името на Исус, пълно затваряне на хернията, да няма нужда от операция. Живот. Живот. В името на Исус, бъди изцелена. Смъдреме анемия, всяка болест, немощ, в тялото, в душата, навсякъде, вън в името на Исус. Изговаряме живот и благословение върху кръвоносната система, хемоглобин, който има проблеми с кръвта, сложете ръка на сърцето, изказваме благословение, изричаме благословение и живот в вашата кръв. Нека кръвта на Христос да мине през вените ви. Нека кръвта на Христос да мине през сърцето ви и да носи живот. Живот в кръвоносната ви система. Живот в кръвоносната ви система. Хемоглобин, желязо, всичко, което е необходимо в кръвоносната система. В името ми Исус. Огън, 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 огън. Огъня на Светия Дух, в името на Исус. Огъня на Светия Дух. В името на Исус. Абарабара, пепели, бекарабара, Сана, иди ръце и молни за Бога. Изцеление в името на Исус.
Дигнете ръце към Господа. Някой от вас? Съжалявам, не очаквах това. Сестра, съдявам се, че не са ударили се, сестра. Ето сега това, Алелуя, Господи, моля те, нека това да е за добро. В името на Исус. За какво дойде сестрата? Ти за какво дойде? Четири диско и херни. Еми ето сега пък диско и херни се заминават. Черни, едно падане и оти друга неща. Слава на Бога! Слава на Бога! Сестра? Какво е стиш кажеш? Не съдете, съдете, съдете. Така, я кажи сега. Чакай да видим. Значи ти имаше, какво имаше? Кома. Кома преди 2 месеца. 2 месеца е била в кома. И направо бях съвсем заминала. Във втора градка и там видях винените, ето Исус просто усетих любовта му, приживи, че трябваше да ме пуснат, просто направи чудо с мен и цялата болница, никой не може да повярва, че съм същата жена, която бях при тях. Цялата бяха в рани, тук от заживяването, другото няма да го кажа какво е, но чрез брагата откри, че моят дом, наистина аз казах, че има магия, той тогава прокри магията. Вечерта, когато бяхме съдъщеляни, първата вечер в Пачи Кюрка тогава. Не се казва проблем, а се разваля чрез града на Исус и какво? От тогава обаче, ние знаем кой не е доволен от моето изцеление, защото цяла България вече знае за мен, хората, които ме познават от църквите, са молили, знаят за това нещо и не ми дава мира. От тогава вече една година става, когато непрестанно отхрачам нещо, което не мога да разберат и лекарите не могат да го разберат какво е. И непрестанно нещо. Но сега знам, че този път, тази вечер, Бог ще ви освободи от това и вярвам! Да ти дойде според вярата ти, господи си. Дигни ръце към Господа. Свободна си. Сега това, което става, не момичето плаче, но излиза от нея. Вън от нея в името на Исус. Вън от нея, в името на Исус, той е тук, за това не да запусти. Тъпък ти много здрава си, бе, мой момиче. Я дай кистола да се върна. Как ти удържа? Така слабичката. Какво става с тебе?
Тежко ли ти е? Не знам. Каза, че докато сме се молили за хернията, започнало нещо да става в корема. В името на Исус заповядваме на всяка болест и немощ. Ако има херния също, наследство на херния, какво би да е? Вън от нея, в името на Исус. Вън от нея, вън от нея, вън от нея, вън от нея. Слава на Тебе, Исус. Алелуя. Как си? Почва ли да улеква или още нещо? Аз съм не видим. Как си? Сега ти ми ръце към Бога. Кажи, Господи Исусе, изпълни ме с Твоя дух. Предавам се в Твоите ръце. Изпълни, Господи, Своето присъствие. Дела Свети Дух върху нея. Още. Слава на Бога! Алелуя! Получавам освобождение, момиче! Как ме стисна за ръка! Започва да улеква, нали? И ти започва да улекваш! Започва да улеква и ти започва да се разотиваш, а? Бяха ти. Сега ли си свободна? Слава на Бога! Кажи, Господи Исусе, Господи Исусе, ти си моят освободител. Ти си моят освободител. Аз ти благодаря. Че ме освободи. Ти си моят спасител. Ти си моят спасител. Ти прощаваш греховете ми. И ти прощаваш греховете ми. Прости ми всеки грех. Прости ми всеки грех. И спаси ми душата. И спаси ми душата. Сега е по-добре, нали? Да. Ти вярваш ли, Исус? Добре, вярвам. Добре, седи си на мястото и продължай да вярваш. Амин. Слава на Бога. Амин. И сега.